Отново искам да поговорим за това колко е важно да имаме духовни практики, защото светът е по-скоро материален, този, който ние си представяме, и в него се случват много материални неща, които често не са много приятни. Дори бих казала, че са тъжни, трагични и разтърсващи живота ни понякога, така както се случи в така последния период и в моя живот. И някои неща, които ни се случват, ние не можем изобщо да ги разрешим на материално ниво. Можем единствено да се тюхкаме, да се вайкаме и да изпадаме във все по-дълбоко отчаяние и безнадежност. И по този начин да повличаме и близките си надолу към тъмнината и мрака, към тъгата и място, в което няма надежда за нас. Но когато имаме едно по-висока материална, надматериална перспектива, и това е духовната перспектива, когато знаем, че всъщност света в който сме, не е само с тела, всяко тяло има душа, или по-скоро всяка от душа на човек има тяло, защото ние в пътя си от Бога към материята сме първо душа и ние идваме като душа, а тази душа има тяло. И когато имаме предизвикателства и трудни периоди и се обърнем към своята душа и към духовното и към връзката си с по-висши светове и знаем, че има една по-висока перспектива на ниво на душата, знаем, че можем да се обърнем към Бог, може да използваме молитви, може да използваме различни практики, да правим така добри дела, с които да подобряваме живота си, защото духовното знание ни казва, че има един закон, това е златното правило, според който това, което правим, това се връща и към нас. И когато се хванем за доброто, когато сме в пълното отчаяние и мрак, но имаме стремеж към добро, знаем, че в духовния свят доброто винаги го има и то съществува, единственото важно нещо е ние да се протегнем към него. И точно тогава ние можем да изплуваме, опитвайки се да правим добро за другите. Когато ни е много трудно, ние всъщност правим добро и за себе си. Защото давайки добро, после към нашия живот се връща добро. Да, трябва да бъдем малко търпеливи и да мине време, но това неминуемо ще се случи. Да даваме на другите това, което искаме. И разбира се, винаги да се обръщаме към Бога, да вярваме в Него, защото Неговата милост и сила са безкрайни. Безкрайни и те са за всички. Единственото, което имаме да направим, е да ги поискаме и да се уповаваме на тях. Това може да стане и само с вярата, но другия начин, по който може да стане, е ние да започнем да учим за духовността, да получаваме знание какво е духовност, как работи тя, кои са висшите същества, какви са енергиите. И за това на мен много ми е помогнала школата, в която аз съм започнала да се обучавам в праничното енергийно лечение. А праничното енергийно лечение е една система, чрез която ние можем да изчистим енергията си и да се, която е наситена с тъга, гняв или някакви негативни неща, и да си заредим с чиста енергия. В България такива курсове се провеждат към организацията Прана България и Ясен Николов. Така че ако имате нужда, ако искате да подобрите живота си, да усетите повече светлина, повече радост, повече жизненост, моля, пишете или се свържете на посочения телефон. Ще ви съдействам и ще се почувствате много по-добре, ще се издигнете на ново ниво. Освен това, тези практики по енергийно изчистване, пранично енергийно изчистване, помагат и на цялото семейство, не само на един човек. Те могат да помогнат на цялото ви семейство, могат да лекуват отношения, бизнес
И така, желая ви много щастие, радост и богата духовност и вяра в Бога. До скоро!